И здравейте хора, с вас е Кристиан и това е втората част на моето видео. Така, започваме да правим недовършените неща. Извън кадър още малко поиграх. Извън кадър. Сега билдим. Бюкетс, така. Ако не знаете, пак съм обиден на приятелите ми. Това е буквално преди 5 минути отидох и те не ми отговарят и залеснах. И сега ще тръгваме ново видео. Обединиха се всички. Сигурно война против мен ще правят. Не знам. Сигурно. Аз съм в най-силната държава, че аз проблем нямам. Сега почваме къщата. Така. Почваме едни мини къщички. Така хора, билдим засям. Така. Правим покривам. На тая мини къщичка е една от най-добрите ми мини къщи. Сега правя, защото тук може да се поместя двама човека, един човек. То си има отделен склад. Аз ще правя и големи и малки къщи. Аз не знам. Представя сега прави някакви големи, много големи къщи, май. И така, вече на 4 минути на видео. Правим. Добре, обявяваме първите
къщичка. Ако сега гледаме първата част, ето, ей тук и ми се минава към втория град. Не питайте, тук е основният град, дето съм сега аз. Дето го билде там е просто много тежки резерви. Ако стане нещо много зле. Едва ли, защото аз съм добре защитен. За сега аз съм на второ място като по сила. Като по сила наистина съм второ място. Така, хора. Правим една поредица с такива къщички. Шест. Така, хора, билдим. За сега съм една от най-силните държави. Не питайте. Имах много големи проблеми с като цяло целият сервер. Ма някак да кажем мразеша. Сега такива 4-5 къщички ще направим. Хора. Така. Хора, да видим 8 минути. Пак предавам поздрав на Петър. Една държава там, дето я видяхте закъснителната, тя е за битки. С нея тя ще защитава моята голямата.
така. И хора за това е днеска. Аре, чао!